Играть скоро. Аз ми се въпреки и днес ще ви покажа как да си направи сервер на Майнкрафт. Първо, трябва да отидете в интернет. Ще има линк в описанието за един линк. Ето такъв. S3. Чакай малко. HTTPS S3. Оф, чакайте. Просто не мога да го отворя нещо. Да. Ще има линк. Ето това ще ви се покаже. Не го отваряте, не го отваряте. Чакайте малко, че нещо, някаква грешка направихме. Така. Първо правите, след това правите една папка. Аз ще кръста то tutorial. И го слагате в папка. Това нещо. Отваряте го. И тук като се инсталират всички работи, ето така. И пишете стоп. Тук в контролата. След това отивате в сервер. Тук пишете името на сервера, както искате да е най-удобно. След това онлайн мод го правите на фаус. Ако сте на некупена игра. Ако сте на купена игра, си го ставите на трио. Тук, дали да има команд блок или да няма, аз го правя на трио и записвате. След това, отивате в Google. Отивате в Google и влизате в рутера си, за да го намерите, влизате в CMD и пишете ipconfig и копирате. Ето тук е IPF4, т.е. последното Default Gateway и пишете. Влизате в рутера си, тук цъкате Admin, пишете 9265. Тук пишете, ето това сега ще ви покажа. Влизате отново в CMD и пишете ipconfig и копирате това IPF4 адрес и го поставяте тук и цъкате Save. След това, това ще ви се появи. Чакайте, трябва да написате и TSP тук. Нали, след като напишете 25565, тук пишете това и цъкате TCP и цъкате Safe. И това ви прави сервера с реално IP. След това включвате сервера и включвате Майнкрафта, за да видите своето IP. С това IP ще го давате на всички хора, за да влезнат във вашия сервер. И да, аз ще ви покажа. Къде си го вземете. На вас ще ви е ето така, Google. И пишете My IP. Цъкате първото. И си копирате вашето IP адресче. И с това IP ще давате на хората да влезат на вашия сервер. И влизате в сервера, нали, на 1726 сервера, версия 1.7.2 и
изчаквате, не е с хамачи, въпреки че по този начин може да се направи и с хамачи, но аз не го правя с хамачи. И за да видите IP-то, слагате това нещо и пишете 2.25565, за да може да е по-голямо IP-то като цяло и дом. И ето, аз ще ви покажа още една опция тук в сервер. Ако искате да има повече човека, е тук Max Player, където пише и си го правите на колкото искате. За да се опнете, тук идвате в конзолата и пишете името ви в играта. И имате Game Mode, ето. Имате каквото поискате и си цъкате във вашия сервер. Там не е като в server.pro, един час и да изгасне, ами си върви колкото си искате вие, докато не го затворите. Ако това нещо го затворите, сървъра спира. Да. И да, много е лесно да си направите Minecraft сървър. Цяло много е елементарно. И да, няма нищо сложно в това нещо. Според мен е easy peasy. Не easy squeezy. И да. Дано ви харесало туториала, как да си направите сервер на Minecraft за 1.7.2. Както казах, ще има линк в описанието за тези работи. И да, до скоро.